Днес, когато свои се изправяме с гняв едни срещу други, когато се делим на ти и аз, на тези и онези, дали не забравяме тяхното ние? Българино, покажи, че си жив, докажи, че цениш свободата си, защото днес от нас не се иска да умрем достойно за България, а да живеем достойно за нея. Да живее Панагюрище, Бог да пази България!